Аз съм Невена Топалова, вие сте с канала Само нагоре. Днес искам да си поговорим за съставните елементи на мениджмънта и какво всъщност е това. Черпя информацията от тази малка книжка, има около 19 такива книжки, за момента са на английски, но ще бъдат преведени и на български. Ако искате, може да ги потърсите и да си ги закупите. Те са малки, но съдържат изключително ценна информация относно мениджмънт. И в една от тези 19 малки книжки ще дам малко от нещата описани вътре, но първо да започнем с това какво всъщност е мениджмънта. Главната функция на мениджмънта е координацията. Защо е важно да има координация? Защото една организация следва определена цел. Една организация е такава, защото обединява някакви части и хора в нея, които изпълняват някаква цел. И за да бъде изпълнена тази цел, то трябва да има добра координация, да има координация. Когато липсва координацията или липсва истинското управление или липсва мениджмънта, ние може да имаме мениджъри и да си мислим, че изпълняваме мениджмънт, но всъщност това да не се случва, то тогава какъв е крайният резултат? Крайният резултат са някакви запушвания, някакви възли и тази организация не е просто един поток, който да продължава да работи и да има успех, да изкарва продукт или услуга, започват някакви възли, които предизвикват проблеми и всичкото това, като една от причините за това нещо, идва от липсата на координация. А координацията е мениджмънт. Какви са обаче елементите на координацията, си рече на мениджмънта? Тук господин Хъбърт е описал няколко. И те са планиране, знание, информация, съгласие и производство. Като под производство се има предвид това да можеш да дадеш и да изпълниш услуга. Не е просто да създадеш продукт, но да можеш да изпълниш и услуга. Планиране, знание, информация, съгласие и производство. Тук може би ви е направило интересно впечатление, понеже на мен ми беше направило за първи път, като чух тази информация, много интересно впечатление, думата съгласие, която стои като елемент на координирането. Защо е много важно да има съгласие? Какво се има предвид по това нещо? Защото представете си, имате екип. Голям, малък, няма значение. 2 човека дори да се състои този екип. Това е екип. Ако има несъгласие в един от тях спрямо целта, която тази организация изпълнява или следва, ако има несъгласие в един от тях спрямо задачите, които трябва да бъдат свършени, ако има несъгласие в един от тях спрямо самия мениджър, който управлява този екип, или спрямо самата работа, която трябва да се извърши, спрямо длъжността, спрямо нещо, то това ще създаде отново такива възли или неприятности. И когато има несъгласие, това значи, че няма наистина истински екип. И когато има несъгласие, значи няма истинско разбиране. А разбирането е изключително важен елемент за това една организация да бъде успешна, за това един екип да бъде успешен и да следва една конкретна цел. Ако има несъгласие, това значи, че не всички носове наистина са насочени в това да следват целта на организацията. Сиреч по-трудно ще бъде да накараш тези носове да погледнат и да следват задачите, които ти си делегирал на тези хора, които имат несъгласие. Така че координацията не е просто да кажеш, а координацията, видяхме, е една от функциите на мениджмънта, всъщност това е мениджмънт координация, не е просто да кажеш, ти направи това в този момент, ти направи нещо друго в друг момент. Не. Координацията, нейните елементи са планиране, знание, информация, съгласие и самото правене, самото производство,
което трябва да бъде свършено от някого. Тоест, ако ти управляваш, менежираш, изпълняваш мениджмънта, даден екип, организация, и ако един от тези елементи липсва, всъщност значи, че няма истинско управление, няма истински мениджмънт. Да си представим, че производството не се случва или услугата не се изпълнява. Да, ти управляваш някакви хора, ти им даваш някакви задачи, ти правиш планиране, даваш информация, получаваш информация, обаче накрая няма крайен продукт. Значи, че има проблем с координацията, т.е. не е наличен един от елементите. Пак ще повторя, координацията или мениджмънта се състои от следните елементи: планиране, знание, информация, съгласие и производство. Има още много, което можете да научите от тези книжки. Има страхотно обучение "Свободен шеф", което да ви научи много относно управлението на хора и това как може да бъдете по-ефективен, за да си спестите време. Така че вижте повече в описанието долу, има материали и инструменти, които може да използвате, за да си улесните живота като мениджър. Това беше от мен за тази седмица и до скоро!